300 качество и надежност, Desktop.bg е правилният избор. Използвайте промокод PERSY за отстъпка, линк в описанието. Здравейте, приятели, добре дошли в Become a Legend, първи епизод или Стани легенда. В този първи епизод ще си направим нашия футболист и най-вероятно ще приемем в някой отбор, така че не забравяйте да оставите мнение в коментарите, да харесате моята Facebook страница и, разбира се, може и тук да ви отговарям на въпросите, ако желаете, така че дайте палец нагоре, може ли този Become a Legend да събере 800 харесвания. Ако събере, поредицата продължава и ще има съвсем скоро ново видео. Да започваме! Първо избираме от коя държава сме. Разбира се, ще си бъдем българи. Така, сега player name. Окей. Песиан. Точно така ще ни бъде футболиста. Така. Виждате, в момента правя доста от нещата. Поне според мен е малко безинтересно да ви ги показвам абсолютно всичките, но разбира се, ако желаете, може да започна да ви ги показвам. Как да ги кажа, поне според мен Become a Legend ще се превърна в доста така гледана поредица. Аз лично съм голям почитател на самия мод в PES 2017 и, разбира се, ще играя с удоволствие и се надявам вие да гледате с удоволствие. Това ще покажа вашите коментари, разбира се, интереса към самата поредица. Какъв ще ни бъде носа? Черна брадичка ще бъде, няма да бъде. Леле, каква грозотия, тия FPS са ненормални. Обаче ще направим много готин сега, само наблюдайте. Така. Брадата. Едно, окей. Малко по-сбита брадичка. Малко така. Ами като цяло, приятели, какво да ви кажа, аз много-много не променям... като цяло нищо не промених по този човек. Важен момент от... нашия човек, моята любима част, косичката. Да видим как ще му я направим. Добре, да, ама що не ми се отваря това? Реших така леко тактично се премести отдолу. Виждате ме в момента. Малко съм странен, като че ли така отдолу, но да може да виждаме какво правим в крайна сметка, защото ми е малко трудно да... Не. Чакайте сега да видя как се... Не! Какво права, бе? Q, E, F... С кое се въртеше футболиста? Да му се не знае, пичове, вече няма готини прически, така като преди я се правят. О, ето я моята. Даже май сега, може би... Ето го нашия вариант, определено това е готин вариант. Леле, ти ако си сигурно си слили от боите за коси за жените. Гарниер, Елсеф. Е, бах ти филма. Окей, за сега доста добре се получават нещата. Как да ви кажа, футболистът ни става доста интересен, макар че до голяма степен аз не виждам, ще го направя на физика като мен горе-долу. Ето така, примерно ето така, защото пък ако сме някакви, ну, супер слаби, ще бъдем някакви отвратителни. Така, малко по-мощен играч искам да съм. Така, това е много важно. О, обувки! Ми кажете, че има само такива настрани бутонки. О, добре, имаме Nike, имаме Nike. Nike определено са тия готините Nike-чета. Или ще са Adidas. По-скоро аз бих избрал Nike, питате мене. Дали ще добави това да бъдат Mercurial? Определено Nike Mercurial е доста готин. То пич, не знам дали прилича на мене. Според мен не. Но в крайна сметка те... Аз не мога много, особено много да ги правя тия футболисти, защото ми е малко трудно. Това ще се върне с ръкавици, разбира се, ще бъдат черни в зимата, за да измръзнат пръстите по дяволите. Какъв въпрос само? Ето го, моят любим Celebration. Ако повечето хора, които гледат футбол, са доста ако гледате футбол, ще знаете на кой е този Celebration, ако гледате доста време. Много важен Celebration. Е, това е нашия втори Celebration. Много ми харесва. И да, за сега футболистът ни е готов, всичко сме му направили, не прилича на мен по никакъв начин, но това не ме засяга. Големият въпрос в момента е следния. Каква позиция ще заеме нашия човек? Дали да бъде goal poacher, дали да бъде targetman, дали да бъде creative playmaker? Определено аз принцип в реалния живот съм играл винаги, където съм играл дори в отборно училище и така нататък. Като си ритъм си играя нападател, не защото е най-лесната роля, напротив, нападател е една от най-говорните роли. Просто това ми се отдава, това ми харесва. Преди много време бях вратар, както знаете, ако сте мислили доста клипвете и сте по-запознати. Но, после излезах малко по-напред и като съм играл някакви такива по-официални мачове, съм играл плеймейкър или зад нападателя или нападател. Така че си избирам да играем таргет... Не, ще играя гол-поучер, определено. Ние ще вкараме голове.
България, 17 години, 69 оверал. Какъв оверал само? Оверал убиец. Статовете ни като цяло не са кой знае какво. Финишинг 70, дриблинг 79. Добре, добре. Сега в момента си изберем нашата лига, където да играем. Дали да започнем от чемпионшип? Какво ще кажете, пичове? Май ще е най-добре да започнем от чемпионшип. Но да се надявам, че... Нали може да се изкачва, че ако не може да се изкачва. Добре, тъй като правя кариера с Ливърпул, аз мисля да започва в Италия, но определено в чемпионшип ще е по-интересно или в Ла Лига, но пък там правя кариера. Но в чемпионшип ще е най-интересно, защото там са доста отбори, има доста турнири, така че избираме чемпионшип. В кой отбор сме, големия въпрос сега. Барнсли! Добре! Барнсли! Нашата кариера започва в Барнсли, приятели! Прекрасен отбор със страхотна история, старичък отбор наистина в историята на Висшата лига. Така че се надявам за момента Become a Legend да ви харесва. Разбира се, очаквам вашите мнения в следващия епизод, когато ще започнем и мачовете. Защото сега исках просто да направя така леко пилотен епизод, къде си правим играча, така избираме си къде да играем. Като цяло те ни избират, те. Къде да играем, My Team Info. Това е календара, предполагам. Класирането, виждате, доста отбори се класират, има за класиране. Най-вероятно тук няма баражи или пък има, но ще видим как се представим в чемпионшип, може да пък да ни трансферират в Висшата лига. Така че за момента започваме от чемпионшип, където наистина ще бъде много интересно. Надявам се първи епизод от Become a Legend да ви е хареса, да ви било приятно. Разбира се, очаквам вашето мнение отдолу и ви очаквам съвсем скоро в следващото видео, приятели. Благодаря, че бяхте с мен отново и до следващия път.